Български моряк ли си и търсиш стабилна работа на кораб тип Роро под италиански флаг? Имаме специална възможност за теб договор, който предлага не само добро заплащане, но и пенсионни осигуровки в италианската система за социална сигурност. На борда са отворени следните позиции. AB, 250 евро. Готвач, 6500 евро. Двама втори механици, 6500 евро. Всеки. ИТО, 5000 евро. Заминаване. Възможно най-скоро. Договор. 3 месеца на борда, 2 месеца у дома. Важно е да знаете, по време на договора компанията плаща пенсионни осигуровки в Италия. Това означава, че докато работите, вие изграждате своето бъдеще и сигурност за пенсия. По време на договора ще получавате месечна заплата, а в края на договора пълно разплащане. Докато сте у дома, няма заплата, но пенсионните ви вноски остават гарантирани. Защо си заслужава? Стабилен договор с доверен корабособственик. Без такси за посредничество, наемането е 100% безплатно. Прозрачен процес на наемане. Достъп до италианската система за социална сигурност, пенсия, здравеопазване и семейни помощи. Ако си готов за нов договор, изпрати своето CV до Кандина още днес. Твоето бъдеще в морето може да започне точно сега.